Здравейте! В това видео ще научите как да сегментирате вашите листи на подлисти. Отивате отново на лист в менюто вляво. Избирате листата, която желаете да разделите. И на сегмент може да видите сегментите, които вече сте направили, или да направите ново разделение, като кликнете на New Segment. На тази страница може да добавите различни условия, които вашите контакти трябва да спазват, за да бъдат сегментирани. Може да добавите най-много 5 условия. Като условията може да са дата на добавяне, локация, език и така нататък. Информацията, която на нас ни е нужна, е най-вече континент, евентуално държава, говорящи езици, вендор и курсове, които са сертифицирани да преподават. На континент ще оставим Европа, на държава ще сложим България, говорящ език английски, вендор Cisco. Има две важни неща на тази страница, които трябва да се вземат под внимание. Едното е сабскрайбърите трябва да съответстват на всички условия. И второто е при Courses You're Certified to Teach и също така при Other Languages is трябва да се промени на Contains. В противен случай search няма да работи. И тук ще сложим, например, CCNA, след което натискаме Preview Segment и в случая имаме само един човек, който отговаря на всички условия. Ако желаем, може да променим условията, като натиснем Edit, или да запишем разделението, като натиснем Save Segment. След което даваме име на сегмента, оставяме Auto-Update, което означава, че всички нови сабскрайбъри, които отговарят на условията, ще бъдат добавени в този сегмент. И натискаме Save. И ето нашия сегмент се появи